вие имате много пари, моля те, Господи, дай сили, моля те, Господи, ти помогни. Богати сте вие, с богати души, богати сте вие, имате много пари, моля те, Господи, дай сили, моля те, Господи, ти помогни. Много благодарим на всички присъщи двойки. Продължаваме да видим ритъма. Благодаря на присъщите. За тези от вас, които не станете първо да правите пробния кръст и нямаше, нека да завъртим едно такова наистина сега сериозно правило. На всички играчи едно голямо на здравето, вие играчи, има играчи, има и такова. Така че за тези от вас, които вече не си играят, нека да завъртим едно правило, ако там не се реши какво ще става.